пролетното агрошоу, организирано от Titan Machinery България, продължава в цялата страна. След като показаха мощ, производителност и икономичност в работни условия край Добрич, Стара Загора и Плевен, най-иновативните земеделски машини на пазара силно впечатлиха и фермерите от Русенския район. Това е наша практика, която прилагаме всеки месец. Това е поредна демонстрация, която предлагаме клиентите да се запознаят по-отблизо с сеялките, които в момента използват и действително са им необходими. По същия начин те се запознават и с другите машини. Искаме да бъдем близо до тях във всеки един момент, по време на сеитба, по време на жътва и всеки ден, когато имат нужда от експертно мнение. Организаторите на демонстрацията показаха как пролетната сеитба може да бъде изпълнена в срокове и то с изключителна прецизност. Това се случва благодарение на най-новите разработки на компаниите Ведерщад и Квернеланд. Сеялките Темпо са топ продуктът през тази пролет. Уникалното при тези сеялки е, че както всички машини на Ведерщад работят при много висока скорост, много производителни са, като това не влияе по никакъв начин на точността на изсяване. Сеялката работи под високо налягане, изсяващият апарат е патентован от фирмата Ведерщад. Калибровките на сеялката се извършват изцяло от контролната станция, която е вътре в трактора. Също така, по време на сеитба можем да следим по всяко едно време точността на изсяване, както на цялата сеялка, така и на всяка една секция по-отделно. Тази сеялка е сравнително нов продукт. 2011 година есента беше представена за първи път. Като през това време, между 2011 и пролетта на 2013, са правени множество тестове в цяла Европа и демонстрации, като резултатите показват, че сеялката прави изсяване с точност 97-98%. Печелила е 3 награди в изложения в Европа. Също така има награда на едно германско списание. Също така има спечелен златен медал за точност. И както всички машини на Ведерщад, е един уникален продукт. Прецизност на сеитбата показа и другият високопроизводителен модел сеялки на Квернеланд. TF Maxi може да постигнем производителност от порядъка на 100, 110 до 120 декара на час. Като едновременно с сеитбата извършваме и торовнасене. Високата производителност на този тип сеялки се дължи на големия бункер за торовнасене. Той е с 4000 литра вместимост, което ни позволява да правим засяване с едно зареждане от порядъка на около 400 декара. Убеден в качествата на представената техника е председателят на земеделска кооперация Родна земя, домакин на демонстрацията. С фирмата работим над 10 години вече. И машините, които започнаме да работим с тях, са много икономични. Имаме така с тях, нали, по някой път и те ни правят отстъпка, когато бяхме така с малко средства, по-трудни времена. И от тази сме започнали и сега си работим много добре с тях. И най-важното е, че машините, които работим, са много така надежни и икономични. Горивата са много скъпи, препарати, семена, така че ползваме икономичността на машините и мъчим се да изкарваме повече добиви, за да можем да посрещаме нуждите. С тези машини изкарваме много хубави добиви. Оттам идва вече и печалбата, защото резултатите са добри. От всички култури правим земеделия добре и, разбира се, има и оттам и печалба. От последните 2-3 години сме винаги на печалба. Освен с предлагането на върхови технологии в земеделието, Titan Machinery България привлича земеделските производители и с качеството на обслужването. Това, че сме постоянно до нашите клиенти, винаги откликваме на техните запитвания, на техните нужди. Предлагаме най-добрите финансови схеми и условия. Винаги и навсякъде подкрепяме идеята да осигуряваме добър, качествен сервис. Всички те се радват, че 24 часа всеки ден могат да звънят на телефоните и да се отзове наш специалист или наш екип при тях. Имаме в страната най-много техника налична, в всички офиси, в всички бази. Разполагаме с най-много резервни части и това е една от големите тайни. И то не е тайна, е по-скоро необходимост. Имаме перфектен екип, изключително добри менеджери по регионите. Сервизните са постоянно провеждаме обучения както в страната, така и в чужбина.
и се гордея с тях, тъй като те ме радват всеки ден и получавам похвали от страна на клиентите. И клиентите се чувстват част от едно семейство. Диляна Иванова съобщи и специалната изненада за земеделските производители, присъствали на демонстрациите на Titan Machinery. Клиента, който е закупил най-много техник, той ще бъде с нас в Швеция и съм сигурна, че неговото посещение ще бъде много полезно за него и приятно.